В същото време, 1 милиард евро отпуска Европейския съюз за борба с еболата. Решението е от срещата на върха в Брюксел. Президентът Росен Плевнелиев представи страната ни на масата на преговорите. От Брюксел, Антоанета Николова. Добър вечер. Приключилия съвет бе последния за председателя Херман Ван Ромпой. Мястото му се поема от поляка Доналд Туск. На сбогуване Ван Ромпой обяви споразумения за борба срещу еболата и мерки срещу климатичните промени. Приемникът на Кристалина Георгиева на поста комисар за хуманитарната помощ става координатор на Европейския съюз за борба с еболата. Много смело и мъдро решение. България не допринася със средства, но със своя глас в подкрепа на тази смела позиция и инициатива ще бъдем оценени. На срещата бяха договорени енергийни цели до 2030 година за намаляване на парниковите емисии с 40%. По време на съвета българският президент беше забелязан в оживен разговор с германския канцлер Ангела Меркел около мистериозен документ. Какъв беше този документ и имаше ли на него снимка на бъдещия ни премиер? Вижте, знаете много добре, че в началото на всеки съвет по-креативната, бих казал дори по-приятелска и неформална фаза, в която европейските лидери общуват помежду си за, бих казал, лични и неформални въпроси, които с удоволствие остават споделени между тях. И така загадката остана. Публично президентът отправи пожелание за успешна работа на новата Европейска комисия и по-специално на българската комисарка Кристалина Георгиева, която ще започне работа след една седмица. Антоанета Николова, благодарим.